Здравейте, пицове, аз съм Саро Хекс. Името ми от днес е Саро Хекс. С ще го промених на Саро Хекс, но иначе без Саро Хекс. И ако се чудите какво ще правим този епизод ще направим разглеждане. Така, почваме. Това тук не знам какво е. Не му трябва да разбера. Значи, може да е някакъв храм. Нещо подобно на храм. Ама да задейства на друга версия, не знам. Вижте каква ограда има от дървета. Тук в задния двор има за ядене на пикник, всякакви неща. Празно е. Да, но тук може да направим тук може да става един добър пикник. Тук малко басейнце, колко 10 пъти без краката. Тук малко по-голямо. Тук малко. Или това са локви, не знам. И ми пицва и нека да влизаме и вътре, да ви покажа какво е. Няма вход. Трябва да прелетиш и да стъпиш. Не може да влезеш. Така, както виждате, има пътичка от тестове. Тестове ми забравих как се казва. Така, тук има брони. Тук има разни чудеса. Тук е стаята на паяците. Тук всъщност. Тези са ужасни. Тези са малки зверове. Има избягало. Добре, ще ги оставим. Тук е зомби. Сега да го затворим. Тук са много зомбита. Спаунер. Тук някаква дупка. Писаме, не мога да ви го обясня много добре, защото и аз всъщност не знам какво представлява този мод. Спокойно. Изглежда хубаво на вътрешен вид и на външен. Има ето. Молни. Тая глава, дето и тук преди. Отзади би трябвало да има някакъв ход. Все пак. Но явно няма. Спаунер на зомбита. Писаве този мод. Не, това не е много яко, но това бива. Вижте го колко яко изглежда. Самата му форма. Скоро ще започна една поредица на оцеляване. В нея всъщност сега се подготвям, защото аз давна ми този сервер, но аз сега още не съм се го доготвил за крипове. Сега се го подготвя и мога да почна. Това е този. Изтеглил съм доста, затова ще има крипове на тези. Пък аз всеки ден търся още. И скоро няма да имам време да ги казвам. Сега да ви покажа това.
Тук даде само отвътре. Този е доста голям. Има кола, която не работи. Има би работи. Версия. Не знам защо са ги запълвали. Сти да им е по-лесно, ако само са ги построили. И не са ги запълвали. Стрелно. Тук няма. Катакомба. Ще ви го покажа отгоре. Ето го. Голямото имение. И не знам като какво ще се води. Какво е? Вау. Не знаех от какво е направено. Покрива. Не разбрах. Само е това тук от Diamond блоковете. Става нещо. Става за нещо. А не от нещо. Тук горе-долу става. О, ще ми го знае. Тия блокове даже не съм ги видел. О, я. Тук е яко. Сега я видя кой има тук. Те дама. Отнело е горе-долу време. Затова според мен е яко. Якиско си е. Най-вече е тук. Ето и тук е най-доброто място. Сега че не съм свикнал. Че новото. Да, няма го този. Там. Лок. Нека да видим какво има тук. Вау! Не знам всъщност какво да кажа. Ето, че пак врати без изход. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, оставете по един лайк. И се абонирайте за моя канал, за да се всеки ден. По-нататък ще видите други клипове. Бай-бай!